Отличието национална диплома е почетно и има морална стойност. Наградените от Пловдив са от Математическата гимназия академик Кирил Попов и Езикова гимназия Пловдив. Признание за постиженията си получи и ученичка от Средно училище Васил Левски – Карлово. Костваше ми адски много усилия, много лутания, защото в тази възраст, когато си между възрастен и дете, се опитваш да се оформиш като характер и да определиш какви са твоите интереси, да откриеш себе си по някакъв начин. Наистина ми костваше много премислене, дали искам да кандидатствам това или това, къде искам да постъпя всъщност, дали да продължа образованието си в България или в чужбина. Причината за да замина в чужбина не е защото не харесвам родината си или защото искам да избягам от нея, а защото просто системата на образование много повече ми допада, отколкото тази, която предлага нашата държава. Много усилия и десетки състезания по математика водят Таня към отличието. Вписаното в състезание, което ми е в националната диплома, е националния конкурс InnoFair, който е за изследователска дейност и се провежда през декември месец в София и е организиран от клуб Млади таланти. И всички деца, които правят някакви изследвания по математика, информатика, биология или каквото и да е било, могат да участват в него. От тук нататък? Ами от тук нататък, след около 3 седмици, даже и по-малко, заминавам за Станфорд и ще му мислим след 4 години. За сега ще уча математика и компютърни науки. Образование в чужбина са избрали и останалите отличени с изключение на Давид Спасов, който ще учи право в Софийския университет. От началото си реших да остана тук и не съм мислил сериозно ходенето в чужбина. Просто смятам, че и тук има поле и перспектива за развитие с течение на времето и просто трябва да си усърден да не се отказваш. Защо право? Заради влечението към историята или? Ими, да, влечението към историята и смятам, че ще ми е интересно и че ще мога да работя в тази сфера. Общо 40 ученици от цялата страна, завършили средното си образование през изминалата година, получават почетното отличие национална диплома.